Христос Воскресе, уважаеми зрители! Днес, 11 октомври 2011 година, телевизия БНТ-2, наживо от катедралния храм Паметник Успение на Преста Богородица, ще ви предаде Възкресната света литургия, която ще услужи протоиерей Георги Великов. Светата литургия започва с благословение на Божието царство, което се открива в Светата литургия чрез четенето на Светото Евангелие, чрез извършването на таинството на Евхаристията и чрез свещеното събрание на християните в едно около своя Господ. Всяка литургия и храмът изобразяват окончателното събиране в бъдещо Царство Божие на всички християни, заедно с светиите и с ангелите, за да служат във вечността на Господа. Затова литургията е небе на земята и откриване на вечното царство във времето. Самия храм изобразява това, като има три части: притвор, преди да се влезе в светия храм, който символизира външния свят. Втората част на храма, наречена кораб, е там, където стоят християните. Тя символизира земята и мястото, където християните се спасяват. А третата част е олтара и той символизира небето, където е възлязал Господ и стои на небесния престол и го окръжават ангели, херувими и серафими. И всички те, заедно с нас, с всички светии и с християните, които са на земята, заедно служат на Бога, което се изобразява чрез отворените врати на царските двери на светия олтар. В началото на литургията свещеника казва поредица от прошения, с които призовава християните да се помолят за нуждите на целия свят и на църквата. Хорът пее първия антифон. Това са песнопения, които пее народа в храма, който е със следния текст: по молитвите на Богородица, Спасителю, спаси нас. Защити, спаси, помилуй ни, запази, Боже, с Твоята благодат. Като поменем заедно с всички свети, пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Пресно Дева Мария, нека сами себе си и един други и целият си живот на Христа Бога да отдадем. Първата малка ектения каза свещеник Николай Митев, който служи с протоиерей Георги Великов днес. Ектениите са поредица от прошения, на които народът отговаря с Господи помилуй или подай Господи, и те представляват призив към християните да се помолят на Бог за определени нужди, духовни или земни, материални, на църквата или на целия свят.
Започва вторият антифон. Спаси ни, Сине Божи, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем Алилуя. Тук вече имаме първите възкресни нотки в възкресната литургия, в които се възпява Възкресението на Христос. Това е най-голямата победа, която Той е извършил със своето въплъщение и със своята кръстна смърт и възкресение, че е обесилил смъртта, и затова ние молим Той да ни даде това спасение и на нас. Към това се добавя пространно изповедание на второто лице на Светата Троица, песнопението Единородни сини, в което се говори за това, че Той, нашия Господ Исус Христос, е всъщност второто лице на Светата Троица, което се е въплатило от Светия Дух и от Дева Мария, приело е смърт чрез приетото тяло и чрез смъртта е победило смъртта. Пак с мир на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилвай и ни запази, Боже, с Твоята благодат. Това прошение обобщава всички прошения на Великата Ектения и изразява нашата вяра, че с Божията благодат ние сме спасени, помилвани и тя е изворът на нашия живот. Нека сами себе си, един други, целия си живот на Христа Бога да отдадем. Следва третия антифон, който след въплащението и възкресението възпява Христовото учение. Въздаваме слава сега, винаги и вовек и веков. Думите на третия антифон обхващат проповедта на Господ Исус Христос на планината и по-точно нейните начални думи, за където да са изразени заповедите на блаженствата. Това е съединено с думите на благоразумния разбойник, който на кръста казал: в Твоето царство, Господи, помени ме, когато дойдеш в Твоето царство. По време на този антифон се извършва и входът с Евангелието, когато Светото Евангелие тържествено се внася в богослужебното събрание и след това се поставя на Светия престол. Внасянето на Евангелието също символизира възкресението на Господ Исус Христос. Затова свещеника издига Евангелието с думите: премъдрост да застанем прави, а всички ние казваме: дойдете да се поклоним пред Христос. И отново се пее текста на втория антифон: спаси ни, Сине Божи, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем Алилуя.
следва Възкресния тропар и тропара на храма. Тропарите в неделя на 8-те гласа възпяват чудото на Христовото възкресение и са отново възкресен пасхален момент в богослужението след пеенето на втория антифон и след входа с Евангелието, което също изобразява възкресението на нашия Господ. Тази неделя Светата Църква почита и отците от Седмия Вселенски събор и се пее техния тропар на 8 глас. Препрославен си Христе Боже наш, който си издигнал отците ни като светила на земята и чрез тях всички нас се утвърдил в истинската вяра. Многомилостиви Господи, слава Тебе! Следва Трисветата песен, която се предшества от молитва на свещеника. Трисветата песен има покаян характер и в нея ние започваме да славословим Бог в литургията с ангелска песен «Свят, свят, свят». Към тези думи ние добавяме думите «Помилуй нас, защото ние, за разлика от ангелите, всеки ден грешим и имаме нужда от покаяние и Божията милост».
След първото хваление започва основната част в литургията на оглашените, четенето на Словото Божие. Първо се чете определеното апостолско четиво, а след това свещеника чете Евангелието за деня. Започва всяка основна част в Светата литургия. И хвално и прославен да името ти вовеки, защото ти си праведен във всичко, що направи със... Четеца чете прокимена, който обикновено е стих от псалмите. Из посланието на светия апостол Павло до Тита чтение, да внимаваме, че до Тите... Верни са думите на спасението и аз желая да потвърдяваш това, та които са повярвали в Бога да залягат, да бъдат прилепени към добри дела. Това е добро и полезно за човеците, а от глупави разисквания и родословия припирни и разпри върху закона отбягвай, защото са безполезни и празни. Страни от еретик, след като го посъветваш веднъж и дваш, знайки, че такъв човек се извратил и греши, като сам себе си осъжда. Кога изпратя при тебе Артема или Тихика, побързай да дойдеш при мене в Никопол, защото реших там да презимувам. Зина законника и Аполоса, погрежи се да изпроводиш тъй, че от нищо да нямат нужда. Нека и нашите се приучават да залягат към добри дела, за необходимите потребите да не бъдат безплодни. Поздравяват и всички, които са с мене. Поздрави и уния, които ни обичат по вяра. Благодата да бъде с всички вас. Амин. Мир на тебе, който чадам. Да застанем прави със внимание и благоговение, за да изслушаме Светото Евангелие. Възгласът преди четенето на Евангелието премъдрост е свързан с думите на светия апостол Павел от посланието му към Ефесяните, 3 глава, 10 стих. Многоразличната премъдрост Божия да стане сега чрез църквата известна. Рече Господ тази притча, излезе сияч да сее, и когато сееше, едни зърна паднаха край пътя и бяха потъпкани, и птиците небесни ги изкълваха, а други паднаха на камък, и като поникнаха, и съхнаха, защото нямаха влага. Други пък паднаха между тръни и израснаха тръните заедно с зърната и ги заглушиха, а други паднаха на добра земя, и като поникнаха, дадоха плод стократен. Като каза това, извика, който има уши да слуша, нека слуша. А учениците му го попитаха и рекоха, какво значи тая притча. Той отговори, вам е дадено да знаете тайните на Царството Божие, а на другите се говори с притчи, тъй като гледат да не виждат и като слушат да не разбират. Тая притча значи, семето е Словото Божие, а това, що падна край пътя, са уния, които слушат, но отсет не дохожда при тях дяволът и грабва Словото от сърцата им, за да не повярват и се спасят.
А това, що пада на камък, са уния, които когато чуят Словото, с радост го приемат, ала нямат корен и временно вярват, а във време на изкушение отстъпват. А това, що пада между тръните, са уния, които чуят Словото, но в живота си се задяват от грижи, богатство и светски наслади и не пренасят плод. А това, що падна на добро земя, са уния, които чуват Словото, пазят го в добро и чисто сърце и пренасят плод с търпение. Като каза това, извика: който имаше да слуша, нека слуша. След Словото Божие следва и проповедта, която представлява поучителната дидактична част в Светата литургия. Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обични в Господа, брати и сестри, в днес прочетеното Свето Евангелие, в което нашия Господ говори с притчи, притчи, които говори Той, се казват за тези, които имат уши да слушат. В повечето случаи обаче той, говорейки с притчи, не ги тълкува, а оставят всички да размишляват. Но днес изречената притча той много точно разтълкува на своите ученици. Той говори за Словото. Онова семе, което сеячат Бог, дарява на всеки и всеки по своята свободна воля може да се докосне и се възползва от него. На нас не се представиха 4 сравнения, които Господ Иисус направи. С тях той определя отношението и настроението на хората към неговите слова. Край нивата, където се е усячат, минавал път и като хвърлял ини от семената паднали там. Естествено пътят се отъпква. Освен това и птиците изкълвавали семената и на пътя нищо не расте. Първото сравнение е, той оприличава човешкото сърце на отъпкан път. Жестоко, кораво човешко сърце, което е станало отъпкан път. Какво ли не минава през него? По него стъпват падналите в блуд хора. Него газят обущата на отчаянието и потеснатостта. През него минават тълпи с престъпни мисли и пожелания. Ще се задържи ли в него нещо свято и възвишено? Станало е твърдо сърце като камък. И да достигна до нас Божиите слова, често като знак за един друг свят или като насърчение за човещина към другите, ние не се замисляме. Всичко се потъпква. До нас не се докосва Божията благодат, не защото тя е безсилна да ни промени, а поради нашето ожесточение и твърдост. Ако случайно чуем Словото Божие, то отстъпва вън от нас и птиците на греха ще ги изкълват. Нека пазим душите си да не станат отъпкан път на порока, и да молим се милостивия Бог да разтопи леда в сърцата ни. Втората картина, семената попадат на камениста почва. Сеячът като сее не гледа къде ще падне зърното. Той иска да се засее навсякъде. На каменливата почва семето пониква, но земята лесно се нагорещава и всичко изсъхва бързо. Такава камениста почва е нивата на човешкото сърце, пълно с гордост, славолюбие и користолюбие. Там съвестта е затъпена, душата раздвоена. Само на моменти е склонна да тръгне по пътя на добродетелта. Почвата е малко, както се казва, растението бързо изсъхва. Нима няма хора, които лесно се въодушевяват Божието Слово. Готови в момент да жертват всичко за Царството на Бога. Има, разбира се, често такива сме и ние. Чувства, настроения, умиление, бързо запалване и, за съжаление, така скоро изгасване.
Кой от нас не е живял такава промяна? А Господ Иисус не предупреждава. Вярата изисква дълбок корен. Той казва, такива хора след като чуят Словото, веднага с радост го приемат, ала нямат в себе си корен и са непостоянни. После като настане скръб или гонение заради Словото, то ще се съблазняват. Въодушевени християни и посетители на храма има в света мнозина, но мнозина са и тези, които още след най-малкия повей на изпитания отпадат. Това са хора без дълбочина, християни без твърд корен на вярата, безплодни и бездейни Христови последователи. Друга част от семената през идбата попадат сред тръни и бурени. В нивата растат не само ниски плевели, но и тръни, които често надвишават житните растения. В повечето случаи класовете заглъхват и не дават плод. Това е третото сравнение, което прави Исус Христос. Третата група слушатели на Словото Божие са с полувъзприемчиви сърца. Те приемат Божието Слово и всичко благородно. В тях Божието Царство намира основа. То може да се развива, вярата може да даде своите плодове. Но ако само Бог се разпореждаше в това сърце, там се заплитат корените на порочни влечения, страсти, грижи, житейски наслади, които довеждат до отпадане на всичко възвишено. Прекомерните грижи и безмислени тревоги закриват проместителния Божи лик, така както тръните и плевелите затулят слънцето на живота. Вътрешните пориви и желанията да се върви по пътя Господен не са достатъчни. Тези тъмни тръни и будили в човешкото сърце са взели връх и не дават възможност да израсте там нещо благородно. Апостолът възкликва: «Кой ще ме избави от тялото на тази смърт? Желание за добро у мене има, но да го извърша не намирам сили. Не ме огрява слънцето на правдата. Боже, просветли душата ми, изми моето беззаконие и ми помогни». Съвсем друг изглежда живота, когато Божието Слово попадне на добра почва. Това е последната картина на сеитбата, която ни предлага Спасителя. Тази почва дава стократен плод. Едва ли ще се усмени някой да си помисли, че тази почва е неговото сърце. Душа чиста, благородна, без грях, без отклонение няма. Но щом Господ казва, че семето падат на добра земя и дава стократен плод, явно има такива сърца и възможно и трябва да има. Нашата констатация за греха е вярна, но с лични усилия и с Божията благодат нивата може да стане чиста от бодли и тръни. Спасителят е знал, че много са хората, които могат да възприемат доброто в сравнение с окаменелите и заплетени в зло души. По природа човек е жаден за Божието Слово. Той е създаден да търси правдата, истината, мира и любовта. Има в историята моменти, когато цели градове са се променили своя лик след проповета на Божието Слово. Спомняме си как жителите на град Ниневия са се покаяли и са заживели нов живот след проповета на пророка Йона. Даже царът издал заповед всеки да се отвърне от лошия си път и от насилието на ръцете си. Словото Божие е разтърсило душите, онези, които са се обличали с пурпур и висон, навлекли вретища. Предалите се на разгуленост и пресищане заживели в пост и молитва. Така градът бил спасен от разрушение. Нека помислим какво донесе със Словото на света нашия Господ Исус, като благовести как живееха първите християни с едно сърце, как поделяха земните блага, та станаха образец на общуване през вековете. Евангелското Слово, веднъж посято в човешкото сърце, дава и ще дава своите плодове. Време не би стигнало да изборим какво е направил Исус Христос със своите ученици за света, какви семена са хвърлени
и плодове какви растат благодарение на евангелското слово. Бог ни предлага своето слово да го приемем в сърца и пренесем според притчата стократни плодове на добри помисли, святи чувства, благородни дела. Според думите на откровението, спасените народи ще ходят в светлината му и земните царе ще принесат в него своята слава и чест. Горко на уния, чието сърца останат отъпкани, каменисти и буреняса лениви. А както говорят светите отци подвижници, една нива, колкото повече се тъпче, става на път, и един път, колкото повече се оре, става на плодородна нива. Казваме това, защото това е права пропорционалност на нашата свободна воля, на нашия душевен мир, на гласа и желание да тръгнем по пътя на спасението, да положим своето старание, защото апостола не случайно говори: вяра без дела е мъртва вяра. Блажени са и тия, които слушат Божието Слово и го пазят. Който има уши да слуша, нека слуша. Уважаеми зрители, чухте проповедта на протоиерей Георги Великов. Да речем всички от цялата си душа и целия си разум. Да след речем... проповедта следва сугубата ектения. Това е ектения, в която народът отговаря с трократни Господи помилуй. Тази ектения има покаян характер и изразява нашата вяра в това, че никой от нас не може да изпълни Божиите заповеди, за които чухме досега, без дарът на Божествената благодат. Както каза и самия наш Господ Исус Христос, без мене не можете да правите нищо. Още се молим за нашия български народ, за неговата сила, победа, превъзхода. В тази ектения са включени прошения за всички църковни чинове и за всички служители в държавата и в обществото. Още се молим за високопреосвещение наш митрополит Йоан, за нашите братя свещеници срещу монаси, срещу дякони монаси, за цялото Христа наше братство. Още се молим за нашето воинство и за всички православни християни. Още се молим за блажените и преснопаметни създатели на този свят храм и за всички порано починали наши православни отци и братя, които тук и навсякъде са благочестиво погребани. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прошка, освобождение от греховете на Божиите ръби, всички благочестиви и православни християни, които живеят и пребиват в тая норя, в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Още се молим за дарителите и добротворците на този свят и съчестен храм, за они, които се трудят, пеят и се молят в него, за присъстващия народ, който очаква от Тебе велика и богата милост. Защото си милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава. Ектенията завършва с възгласът на молитвата на усърдното моление, която свещеникът чете в олтара. Пак и пак с мир на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилвай. Следват двете молитви на верните. В древността, след четенето на Евангелието и проповедта, от храма са били извеждани оглашените, некръстените и подготвящи се за кръщение. След това са следвали първите общи молитви на верните. До тогава
Верните не са се молили на Бог, само са четели Словото Божие, слушали са проповедта и са славословили Бога с различни песнопения. Молитвата е започвала след извеждането на оглашените, тъй като те нямат право да се молят на Бог, защото не са им простени греховете и не са получили благодатта на Светия Дух. След двете молитви на верните започва основното песнопение във втората част на Светата литургия – Херувимската песен. Както в първата част Тресветата песен ни подготвяше за слушането на Словото Божие, така Херувимската песен ни подготвя за принасянето на Евхаристийната жертва, първо на даровете на християните хляба и виното, а след това и на благодарствената молитва. В песнопението църквата ни призовава ние като херовимите да пеем Тресветата песен Алилуя, Алилуя, Алилуя на Светата Троица и да оставим всяка житейска грижа, за да можем да приемем в душите и в телата си царя на всичко, когато ангелските чинове невидимо носят и постоянно възпяват с думите Алилуя, Алилуя, Алилуя. Покайният характер на това песнопение се подчертава от това, че по време на това песнопение свещеникът кади с кадилницата, което изобразява дълбоката покайна молитва на цялата църква и докато кади, казва 50-я псалм. Кадението започва от проскомидията, от ляво на алтара, където са подготвени даровете на църквата, за да бъдат принесени по време на Великия вход и поставени върху Светия престол. След това свещеника кади самия престол, на който ще бъдат поставени тези дарове, а най-накрая кади и светите икони и народа, т.е. хората, които принасят тези дарове на своя Господ. Това показва, че чрез Светата литургия се получава това чудно единство чрез Христовата жертва, която изобразяват в момента хляба и виното. Чудно единство между земното и небесното, между тварното и нетварното, между вечното и временното и между човеците и ангелите. Светата трапеза е масата, която виждате в алтара през царските двери, покрита с прекрасни покривки злато везани, на която се извършва цялото богослужение на православната църква. Тя представлява небесния престол на Светата Троица и в същото време гробът на нашия Господ Исус Христос, от който е бликнал новия живот за целия свят. Възкресението на нашия Господ. Подобно на днешното Евангелие, песнопението Иже Херувими ни призовава да отложим всяка житейска грижа, за да пристъпим към Бога и да му служим достойно, да му принасяме дарове, молитви, благодарение и най-накрая да се причастим със светите тайни. По време на това песнопение се извършва и Великия вход. Свещениците, преди да пристъпят към Великия вход и към Таинството Евхаристия, се покланят на Светия престол и спросват от Бога милост, а след това се покланят и на християнския народ, събран в кораба на църквата и изпросват прощение от всички, за да започнат неосъдно, без напълно помирени с всички, служението на Светото Таинство Евхаристия.
Даровете на църквата, хляба и виното се приготвят според днешната практика преди началото на Светата литургия и това символизира и представлява тайният живот, т.е. неявения живот на нашия Господ Исус Христос, преди Той да излезе на проповед от Неговото раждане до 30-та му година. Вход се извършва поменаване. Да помене Господ Богословето царство сега винаги и във веки веков. Блаженно починалите благочестиви православни български царе, да помене Господ Богословето царство сега винаги и във веки веков. Блаженно починалият наш освободител император Александър Николаевич, всички вождове, войни, монаси и монахини, всички подвизавали се и пострадали за вярата и освобождението на нашето отечество, да помене Господ Богословието царство сега винаги и във веки веков. Блаженно починалите екзарси наши Антим Йосиф и Стефан, Кирил Патриарх Български, Максим Патриарх Български, да помене Господ Богословието царство. Блаженно починалите Варненски Великопреславски архиерей Симеон, Йосиф и Кирил и всички от века архиерей, ерей, монаси и монахини, да помене Господ Богословието царство сега винаги и във веки веков. Титурите, дарителите, благоукрасителите, братите и свещенослужителите, трудещите, пеещите и молещи се в този свят храм, да помене Господ Богословието царство сега винаги и във веки веков. Вас и всички благочестиви православни християни, да помене Господ Богословието царство сега винаги и във веки веков. Поменаването на имената на живи и покойници с ходатайство Бог да ги помене в своето царство е свързано с факта, че Великият вход е част от проскомедийния чин, на който по подражание на ходатайствената молитва след освещането на светите дарове били споменавани имената на живи и на починали. Древността при извършването на Великия вход от дяконите не било произнасяно нищо. По-късно били произнасяни кратки прошения за патриарха и императора, ако те присъствали в храма, а по-късно били добавени и прошения за местния епископ, за воинството и за управляващите и за титурите. Подобно на малкия вход, когато се пеят, което се извършва по време на третия антифон, отново молитвата при поменаването е Бог да помене поменатите в своето царство. За предложените драгоценни дарове на Господа да се помолим. За този свят храм и за тия, които с вяра благоговение. Свещеника казва простителното ектение, в която вече се молим конкретно за храма, за принесените дарове и за духовните дарования, които очакваме от това служение. Бедай нужда на Господа.
Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй ни, запази Боже, с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. На всяко прошение народът се моли с думите: подай Господи. Прошение, освобождение от греховете и прегрешенията ни, от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни и мир за света, от Господа да просим. Да завършим останалото време на живота ни в мир и покаяние, от Господа да просим. Християнския безболезна, непосрамена, мирна кончина на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд, от Господа да просим. Като поменем заедно с всички свети, Пресветата Пречиста, преблагословена, славна наша Владичица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си и един други и целия си живот на Христа Бога да отдадем. Чрез щедростите на Твоя единороден Син, с когото си благословен, заедно с светия и благия и животворящ Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Започва подготовката за извършването на таинството на Светата Евхаристия. Тя включва взаимното помирение и целувката на мира и изповядването на символа на вярата. На покровците, над подготвените и поставени на престола дарове, символизира възкресението на Христос, затова прекъсва при думите и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата. Покровът е камъкът върху гроба на Христос, който бил отместен при неговото възкресение от ангелът, и гробът, от който Христос се възнесъл, е образът, който изобразява антиминса, върху който са поставени хляба и виното, които изобразяват тялото и кръвта Христови.
Да стоим добре, да стоим с благоговение, да внимаваме, за да принесем в мир светото възношение. Благодата на Господа нашего Исуса Христа и любовта на Бога и Отца и общуването на Святия Дух да бъдат за всички вас. Свещеника благославя присъстващия народ с думите на св. Апостол Павел от края на второто послание към коринтяните. А след това ни призовава да издигнем сърцата си към Господа и започва благодарствената молитва. Евхаристийната молитва е най-важната част в Светата литургия. Тя представлява дълга молитва, състояща се от няколко части, които днес са отделени една от друга с възгласи, които казва свещеника и след които народът участва с песнопение. А небесните сили пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват. В своята молитва свещеника благодари от името на цялата църква за величието на Божието творение и на Божията милост, проявена към всички нас, от това, че Бог е привел света от небитие в битие, за това, че не е изоставил хората след съгрешението на Адам и е устроил нашето спасение, до това, че днес е приел нашето служение, макар и ние да сме грешни и макар на небесата ангелите да му служат непрестанно. Народът възглася в този момент думите Осана, Господи, спаси ни от небесата, спаси ни на небесата, и след това се добавят думите от Евангелието, с които еврейските младенци посрещат Господ при влизането му в Йерусалим. Благословен идещия в името Господне, Осана във висините. Тяло, което за вас се проломява за опрощаване на грехове. След това свещеника поменава кулминацията на Божието спасително дело, кръстната жертва на Исус Христос, чрез думите, които Господ казва на Тайната вечеря. Това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на грехове. Следва възношението, свещеника въздига даровете кръстообразно с думите. Тези твои дарове от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всички и заради всичко. Тези думи изразяват смисъла на нашата жертва. Ние принасяме земните дарове и хвалението на сърцето, на душата си и изповеданието си за Божията милост и любов и просим Бог срещу това наше служение да изпрати от небесата своята благодат върху нас и върху даровете, които му принасяме, така че да бъдат те благословени от благодата на Святия Дух
и превърнати в пречистото тяло и пречистата кръв на нашия Господ Исус Христос, принесени веднъж на кръста за спасение на всички човеци, а това означава и за нас днес, тук и сега. След освещаването на даровете пред нас вече стои самото тяло и кръв Христови и затова свещеника чрез кадение му дава почет и започва ходатайствената молитва на църквата, като пред Христовата жертва се поменават всички църковни чинове, починалите, живите, светиите, апостолите, до всички, които са присъстващи в храма и са записали своите имена. Безкръвна служба за пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша владичица, Богородица и Преснодева Мария. На първо място и особено сред всички тях се поминава Пресвета Богородица с възхвала към нея за това, че тя заслужава да бъде наричана единствена Богородица, защото е родила Христос без изтление. Та Богородица се възхваля като винаги блаженна и пренепорочна, попочитана от херовимите и от серафимите. След това, сред живите, на първо място се споменава архиереят на поместната църква и всички мъже и всички жени. Помени, Господи, високо преосвещение наш митрополит Йоан, когото си подарил на Твоите свети църкви в мир невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. С този възглас завършва основната
евхаристийна молитва и започва подготовката на християните да се причастят, да пристъпят към тялото и кръвта Христови. Тази подготовка обхваща две неща. Ектения, в която отново се споменават духовните дарове, които очакваме да получим чрез причастието с тялото и кръвта Христови, и общото казване на молитвата Отче наш. На Господа да се помолим. Защото човеколюбец наш Бог, като ги приеме в своя свят над небесен и висен жертвеник, като духовно благоухание, да ни изпрати Божествената благодат и дара на Светия Дух, да се помолим. За да се избавим от всяка скръп, няв, беда и нужда, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилвай ни, запаси, Боже, с Твоята благодат. Целият ден да бъде съвършен свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Прощение, освобождение от греховете и прегрешенията ни, от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни и мир за света, от Господа да просим. Да завършим останалото време от живота си в мир и покаяние, от Господа да просим. Християнска, безболезна, непосрамена, мирна кончина на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд, от Господа да просим. Като изпросихме единството на вярата и общуването със Светия Дух, нека сами себе си и един други и целият наш живот на Христа Бога да отдадем. Достойни, Владико Господи, с дързновение неусъдно да се осмеляваме, да призоваваме Тебе, Небесният Бог Отец, и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, да и за сега, на същия ни днес, и прости нам дълго, както и ние прощаваме на дължеца си, и не ни въвежда в изкушение, но избави да му. Защото е Твое царството и силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега винаги и във веки веков. Преклоним главите си пред Господа. Чрез благодата и щедростите и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия благ и животворящ Твой Дух сега винаги и във веки веков.
Святинята е за светите. В този момент свещеникът издига осветеното тяло и тяло Христово с думите да внимаваме светинята е за святите. След това той го разчупва, което е част от тайната вечеря, когато Господ първо осветил, предложил на Бог своите образите на своите страдания, а след това ги осветил, благословил ги, преломил ги, а след това и раздал на своите ученици, като им казал думите, че трябва да ядат от тази нова пасха, която се принася за спасението на света от греховете. Подготовката за пристъпване към светопричастие включваше една просителна ектения, в която ние отново споменаваме духовните дарове, които очакваме от Бога, и молитвата Отче наш. Молитвата Отче наш от най-дълбока древност е свързана с момента на причащението, защото в нея има три момента, които специално са свързани с предстоящо таинство. Първо, да дойде Твоето царство. Христос ни обещава, че ще ни даде да седнем в Неговото царство на трапезата на Неговия Отец и, както знаем от притчата за блудния син, Отецът заклал за своя покаял си син угоения телец. Ние вярваме, че тази жертва, която е принесена за нас на Божествената трапеза на пира в Царство Божие, не е някаква земна жертва, а е самата Христова жертва. Второто прошение е свързано с думите на същния ни хляб, дай ни днес. От най-дълбока древност църквата отнася тези думи към тялото и кръвта Христови, които са истинската храна за вечен живот. Третото прошение в молитвата Отче наш, свързано с предстоящото прочещение, е молитвата и прости нам дълговите ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. Сам Господ казва, че ако ние простим, и Бог ще ни прости дълговете, а също така специално подчертава на тайната вечеря, че Неговата жертва се принася за опрощаване на греховете на хората. Но условието да получим това прощение е и ние да проявим милост към своите ближни. В това време свещениците в алтара се причастяват, а след това светите дарове се изнасят пред християните с призив и те да пристъпят към светите тайни. Всички християни се подготвят специално за участието в Светата литургия и за Светото причастение чрез пост, изповед, молитва и взаимно опрощаване. Без нито един от тези моменти човек не бива да се причастява, защото това са условия, които сам Господ е поставил, за да пристъпим към Светото причастение. Поста представлява отлагане на земната храна, за да получим небесната. Поста е бил първата заповед, която Бог дава в рая, и чрез поста хората са можели да достигнат до пълно богообщение чрез причастие с дървото на живота. Молитвата преди участие в Светата литургия е лична молитва във всеки в своя дом, а и общата молитва в храма по време на богослужението на цялата света литургия. Взаимното помирение, казахме вече, е задължително условие, което също Господ поставя, защото никой не може да получи прошка на греховете без самия Той да прояви
и да се учи на тази божествена добродетел, милостта към ближния. Изповедта е друг елемент от подготовката за причастието. Изповедта предполага първо покаяние. Господ започва своята проповед с думите «Покайте се, защото приближи Царството Небесно». Само чрез покаяние ние можем да влезем в Царство Божие, тъй като няма никой човек, който да не греши, и покаянието е основно условие, за да получим ние чрез изповедта и светото причастие опрощаване на греховете. Така всеки християнин от неделя до неделя извървява този път на пост, молитва, покаяние и помирение с ближните си и пристъпва към тялото и кръвта Христови, които приема в себе си като залог за спасението си, като дар на благодата на Светия Дух, като опрощаване на греховете и като надежда за наследяване на вечното Царство Божие. Тук на земята ние приемаме всичко това частично според нашата подготовка, докато се надяваме в Царство Божие да приемем пълнотата на всички божествени обещания. Децата до 7 години се причастяват без изповед, но с специална подготовка, като трябва да им бъде обяснено към кого пристъпват и защо пристъпват към таинството причащение. Свещеника явява даровете и призовава християните да пристъпят към тях. А народът отговаря: благословен е идещият в името Господне, Бог е Господ и ни се яви. Всеки църковен чин, според реда на Православната църква, се причастява на място на своето служение. Свещениците, дяконите и епископа се причастяват в олтара, а християните се причастяват в храма, тъй като място, на което възнасят своята молитва, е храма, а свещениците, дяконите и епископът възнасят молитвата си в олтара. Има разлика и в начина на причащението. Когато служи епископ, той преподава светите дарове на свещениците по-отделно. Първо хляба, след това виното, първо тялото, след това кръвта Христови. А на християните тези дарове се преподават съединени от светата чаша чрез лъжичката за причащение. Докато се причастяват християните, се пее специално песнопение, причастен стих, който обикновено е стих от псалмите или песнопението «Приемете тялото Христово, вкусете, пийте от извора на възкресението и на безсмъртието». Чрез светото причастение ние ставаме част от светото тяло на Господ Исус Христос. Изгражда се църквата, извършва се прощаването на греховете ни и Господ чрез нас като свои членове започва да извършва спасението не само на наш, но и на целия свят. Затова всяка литургия и всяко причастение е пряка намеса на влизане на Господ в този свят, според възможността, която ние му даваме,
чрез нашето покаяние и нашата подготовка и нашата свободна воля. Образът на причастението в катедралния храм е изключително символичен, тъй като солеят има много стъпала. Виждаме как буквално Христос в образа на свещеника снисхожда до хората и със собствената си ръка им предава своето тяло и кръв за вечен живот, а след това, след като те се причастят, той отново се възнася на небесата. Радостните християни пеят, видяхме истинската светлина, приехме небесния дух, намерихме истинската вяра, на неразделната троица се покланяме, защото тя ни спаси. Свещеника отново дава почет чрез кадение на светите дарове и за последен път ги показва за християните за светата литургия с думите сега и винаги и во веки веков. Всякога, сега, винаги, во веки веков. Християните се покланят на светите дарове и възхвалят Господа с думите да се изпълни нашата уста с Твоето хваление, Господи, защото си ни сподобил да се причастим с Твоите пречисти, страшни, животворящи тайни. Запази ни в Твоята светиня, цял ден да се получаваме в Твоята правда. Алилуя, алилуя, алилуя. След причащението, литургията завършва, тъй като е достигнала своята кулминация, чрез съединението на тварното и нетварното на човеците с Бога, с кратка благодарствена молитва и благословение преди излизането от храма. Благославят и освещаваш уния, които се надяват на Тебе. Спаси народа си и благослови наследството си. Запази членовете на Твоята църква. Освети тия, които обичат благолепието на Твоя дом. Ти ги прослави с Твоята божествена сила и не оставяй нас, които се уповаваме на Тебе. Дай мир на Твоя свят, на Твоите църкви, на свещенци на нашия български народ, на воинството и на всички Твои люди. Защото
всяко добро даяние и всеки съвършен дар иде отгоре си всеки от Тебе, Отца на светлината, и на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега винаги и във веки веков. Господа да се помолим. Благословението на Господа и Неговата милост да дойдат върху вас, чрез благодатта, щедрости и човеколюбието му, всякога, сега, винаги и във веки веков. Всяко богослужебно последование и литургията завършва с отпуст, който представлява кратка молитва, която съдържа прослава и възпоменаване на прославените свещени лица и събития и преподаване на благословението. Светия наш отец Йоан Златуст, архиепископ Цариградски, на светия наш отец Николай, архиепископ Мирликийски чудотворец, на светия благоверен княз Александър Невски и всички царствени мъченици, на светите мъченици Райко Шуменско, Яно Мурташки, Прокопий Варненски и на светите праведни богоотци Йоаким и Анна и на светите отци от Седмия Вселенски събор и на светия апостол и дякон Филип, преподобните Офана Чертани, епископ Никейски, чиято памет честваме и на всички свети, да ни помилва и спаси, като благ и човеколюбец. По молитвите на светите наши отци, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй. С този възглас завърши Светата литургия. Обични от Господа, брати и сестри, по време на Светата литургия обърнахме внимание на Светото евангелско четиво, а сега бих желал да кажем и няколко думи за онези, които чуха думите Христови, тъй да светне светлината пред човеците, та като видят добрите ви дела да прославят вашия небесен Отец. Говоря за онези свети отци, които са просяли като светила на небе в нашия Господ. Онези, които са се подвизавали с добрия подвиг. Онези, които не са се поколебали. Онези, които като добра почва са приели Словото Божие и са тръгнали по пътя на спасението, като са понесли скърби, лишения, унижения, гонения. Онези, които Бог е избрал като драгоценни съсъди.
онези, които не са се поколебали във верността на Христовите слова, светите отци на църквата, онези учители, онези духовни стожери, които Бог е дарувал, за да се утвърди светото православие. Немалко са те на брой и не можем да изкажем всичките техни имена, но техните трудове, подвизи, а най-вече твърдата и непоколебима вяра, с които са отстоявали целостта, единението, чистотата на нашата вяра, е истинският пример, е истинският път, по който да вървим, примерът, който да следваме, подвигът, в който да се подвизаваме. Защото ще каже някой, че времената са трудни, изпълнени с изкушения, съблазни, но това е било винаги. Христовата църква всякога е била гонена, но тя всякога е укрепвана с благодата на всемилостивия Бог, защото онова, което не достига на човеците, Бог преизпълва със своята безкрайна благодат. А и това и очаква от нас, да осъзнаем своята немощ, да потърсим Неговата благодатна помощ, защото не ние вършим делото, а сам Той, сърцеверецът, човеколюбецът, спасителя на света, да не би някой от нас да си помисли, че е сторил нещо добро. Така говори и един подвижник, който казва, че много греши и допуска много грешки. Дори каза, и малкото добро, което сторя, пак е по погрешка. Тоест, аз нищо достойно не съм сторил. Нали така ни учи Бог да казваме, че ние сме раби недостойни и сме призвани да вършим своето дело, всеки на своето място. Позволете ми да завърша своето кратко слово с една много хубава молитва, произнесена по време на Светата литургия. Уважаеми зрители, днес 11 октомври, телевизия БНТ2, на живо от катедралния храм паметник Успение на Преста Богородица ви предаде Възкресната Света литургия. Пожелаваме приятен ден, останете с програмата на телевизия БНТ2. Та като потъпчем всички плътски похоти, да водим духовен живот, като мислим и вършим всичко, което ти е благоугодно, защото Ти, Христе Божие,